Опа. Какво става, маняци, добре дошли в най-добрия влог. Аз съм Жанка, най-добрия влогър. Във Варна сме този път. Ело къде. С Радо. Той е лайф по телефона. Отиваме приемката. Ще пим по едно монстър, че сме си взели. И по едно корни. И чеме да снимем новия му клип. Направо ще се включим после, като сме на фултъча. Всеки има тайни, твоите къде са, дай ги, имаме проблем са, можем ли да бъдем крайни? Каза ми, че знае кой съм аз, обаче лично аз не я познам. Здравейте! Здравейте, аз съм Пер Чочев, това до мен е най-добрия влогър. Аз не съм влогър. Къде сме тук? Аз не съм влогър. А ние сме тук да снимаме. Така Драго почна, аз не съм влогър. Той се обижа към така. Аз съм ютубър. Аз съм брат, това е новото на TV водещ, само че е в интернет. Бъдете си засегнат още от това, за тия TV водещи работи. Което? Това съм го разбрал. Ти ли го? Не гледай го, как не гледай. Защо ми избрахте тази снимка да ми сложиш точно да се сколиотето? Защото е много сладка. Мега шанс. Е, спаряха какво? Е, хареса ли ти епизод? Да, много ме скефти. И монтажа аз. Да, аз още от първите епизоди съм коментирал. Така ли? Да, но всеки монтаж, че хараш много, всичко е много добре. Благодаря ти, брат. За мен огромна чест, че съм в твоя канал. Това каква ще го качиш, кога мога да се похвали? Аз трябва да стана известен до долу в това. Ами, кога ще има, ще направим ли стария? Трябва ми да спусне песничката първо. Кога ще пуснеш песента? Какво общо има с да, песента? В момента има брутална колаборация, брат. С най-добрия влогър и той. Драго е го, е там Драго Сафнова, най-добрия влогър. Той е най-добрия влогър. Той е... Той обижда като кажа, че е влогър. Той е рапър, най-добрия рапър ви. Само ми кажи как съм. Я как го правиш това? Между другото, ще вече мога правя туториал. Няма да съм чувствал много. Моля да така да правя. Ние се почваме. Знаеш колко хора ме питат, сега не трябваше да им покажем какво става. Добре, дай се упражнем. Той милката вече почти го прави. Ама добре, значи това прави. Ям покажи, Емиле, ям. Не става за камерата. Като показа камерата и направо. Да, нали, аз с това като макарат си. Ама зад кадър го прави. Ама как издаваш самия звук? Не знам, брат, най не за камера цялата история, защото знаеш какво е. Добре, нека да спрем, благодаря ви. Дайте палец на хоре, абонирайте се за най-добрия влог. Кой сме трябва да се слуша с ръцете. Сми микици така надолу. Пишете долу в коментарите. Пишете долу в коментарите, обичате ли чесън. Ека най-големите кошари, бездарници, мишки, дайте им сиренци. Гаси! Цял месец. Доброто сиренци. Бахте си парят. Гаси. Драго, соли в моя канал. Това е огромна чест за мен. Отгоре до долу си регетон. И всичко се обърна, откакто хванах микрофон. Но само едно, мен ми трябва едно. Ти да бъдеш моето легло, кажи ми. Какво снимаме, Емо? Какво снимаме? Снимаме клипа на новата ми песен. Как ще се казва, бе? Не знам как ще се казва. Шампанско и сълзи е регетона ми. Въй, да, тогава трябва да знаме това. Машопа. Емилко те чогър. Да. О, тигре. Скандален, Маша. Чест. Фит Опер Чочев. Поздрав за оперката. Конкурент. Добре, Добре, само цялата песен си върти. Ма дай малко по-широк да е това. Да не е толкова широк. Дай малко напред, да може да хубаво да те обикараме без да се бъгваме. Да. Те там? Няма много да ги виждаме. Жанка, ти трябва да бягаш нас. Бягам, аз затова чакам, че се сгрявам много яко. Знаеш, че като си малко по-зна, ще трябва по-бързо да вървиш. Да, я знам. Добре, да. Аз завиждам. Аз вървя за цял парк, тъй че ме е снимал най-лесно. Още една крачка. Айде, да, почваме. Да, само да почваме. Казвам, че знае кой съм аз, обаче лично аз не я познам. Приближи се още малко, да знаеш само, лицето ти ми е доста познато. Момчета, аз трябва да давам по-често с вас на клипа. Жанка, да направи бахти фит.
фитнеса. Направо бахче фитнеса, че чест. Жанката ги уби манеци, направо такова бягане до сега не съм виждал наистина. Това страни изглеждаш много по-епично, отколкото ще изглежда на камерата. От ученик не ме е болял така да лака и така, че... Чест сега. Брат, ти само, аз това ти казах, ти само да си 2-3 крачки зад този, който е, който снима, трябва да бягаш два пъти по-бързо. Два пъти по-бързо, да. Господа режисьори, готови ли сте? Да, тук да и ни умря Тон Конта. Само тук, значи още ще има. Аре, тя ме не ни сграда си. Умря Тон Конта? Да. Това тая Драго деца? Да, фърли кърт. Шаут аут за Драго. Може да работи, вика с часове, вика с часове. Знае, той се зарежда 3 часа телефона на нея. Брат, той е злобя. Брат, телефона няма на тази, къде ми кантри. Абе се обаркта, защото качилинска се снима и неговото сено, че го тако го замъглява камерата, брат, не ще да го хване. Той нали се не иска да. Да, не иска се снима такова и фокуса, не ще да го хване, честно е. Бах, че филма. Или може, просто не е хубав. Да, и той всеки път стоя така. Е, не, пак защо хубав е, бай с красавец. Не, сега аз какво съм го взял за колега, бе? Много ясно. Да, скачал. Снимките е много студено. Наистина е много студено на снимките. Това в момента е лято. Средата на юни месец тази песен нямаше да я пускаме, обаче Емил реши да я пусне внезапно. Така нещо. Жанка, добре ли е кадър? Да, много е добре, наистина. Особено най-чута, ето съм се го сложил. Аз съм. Я? Виж кой има камерката? Здравейте. Имаме... О, има нощно... Скандал. Много е добре, нали? Има най-чу, има най-движен тази камера. Ясно си мислях, Ут. Аре, Ут. Това също е коя жена е? Не ще да интервюираме. Еми, ти ще интервюираш? Мен ме е драко такива хора. Аз ще снимам, че ще задаш въпрос. Аз бих заребил малко. Кога съм във Варна, понякога искам да ги барна. Направо вземе снимайте първо този път, защото нали са последни работи. Да, да. И после мен и то. Какъв е? Снимайте първо зей. Да ни е студено да се ходи момичето и... Жопката. Еми, ти даже нямаш да се сетиш, нали? Да, наистина. Е, ти вече си правил много клипо и се сетил. Имал си време да помислиш. Съм правил много клипо, бе. Да, бе. Я погледнете му канала и вижте дали не е правил. Не са толкова много между другото за тия години. Е, да, е, да, ама. Ама последно време. Някога за 2 години пускат. Да, ама какви клипове, брат? Пъде се горе да остават. Не, последните само. Не, още ой, стават. От ли си? За някои хора това е уникален клип. Кое? Не това, кое си пуснал преди. Старите клип? Да. Нешки клипа и пускат хората. Пусни си моя, дете. Наско, сгани ме една цигарка, е. Може ли? Ще трябва да се загъниш сам. Много ми е студил на ръците. Ми, не, мене ми е студил на ръците. Мене ми се загъва. Вижте колко ме обича. Не те обича. Аз като ви казвам, че гърчина ме е предал. Обича жена си. Да, и затова ме предаде. Ето. Себе горе във влогчета на Аскача. Предателя. Ето е причината. Ето го е предателя. И ето го Симеон, който настроила камерата и се чуди какво what the fuck става. Сега ще барна малко тук и мисля, че ще се оправи. Да, точно така. Малко по-надолу. Сега ще завъртим. Изчакваме. Оп, май стана всичко. Добре. Е така. Айде. Мега липсинга му направих. Ми МД една цигара? Да, сложим. Да. Златно събрание, не. Газар. Но човек с възможности е. Човек с възможности е. Човек с възможности. Ние между другото се климатизирах в момента и ме е много добре и особено... Ото там, където ние бяхме, в принцип, е по-студен, отколкото тук. Да, тук съм по-назъл. Да, пак тук съм по-назъл. Да, винаги в морската е много студен, между другото. Какво направя? Гарен. Тук е топ. Ще кака гарен бургаскав съм тъп. Гадна Варна, че зимата хищни е хубаво. То няма какво никой. Пръска, бе, друг. Какво пръска и няма никой. Сега, че сме го наели центъра да снимаме ние. Честно. Е, той е така, в принцип. Е, там са... си и кученци, между другото. Да, бе, Лари, детна, следва на отбая време. Остана с снимките, момчета. Всичко е точно. Топло ли ви е вече? Перфектно ни. А, така. Ще ходим ледим някакви фалафели. Не е Джунери, защото Джунери няма. Ще ходим ледим някакви фалафели. Аз се прибирам, брат. Хвам да ям супичка. Е, как бе, трябва да отидем да хапнем, то това е такова, след гледал съм. Брат, къде да хапнем? Да, ето това беше едно време, като ходихме да хапваме. Наистина, то някакъде идея. Сега се прибирам да хапам. Мових да имам в Годзилата, Модзилата работи. Ето това кученец, като гледаме бая пълничкото, е, че да не му да дадим нещо, сега в момента няма да е... Не, той си е пълен нещо. Бе, ти си дебел, бе. Да, ти си дебел куци. Точно съжалява пак помярче. Гадно.
Не. Снимаш ли от отдея? Нон-стоп. Да. Не съм справил. После ти ще ги гледаш тия кадри? Да. Всичките? Да. Ще ги тако... Ще си ги нарежам. Аз знам горе-долу кое къде е, защото нали като го гледам и си спомням горе-долу кое кое след това е. И ми е малко по-лесно. Е, окей, сега парката. Пуша цигарка. А трябва ли го махам се? Да, брат. Много гадно. Не, брат, прати ми го дома и го прати на филите. Да, ще да. Ще го карай, кога да ги. Мама, салпи. Прибираме ли се? Да. Ай. Жанката е гладен. Към с такси. Ай.